Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Направо не знам откъде да започна, от толкова време не съм снимала, но ето ме, завръщам се. Много съм щастлива, че вече времето в Пловдив стана по-хладничко. Само Пловдив може да ме накара да заобичам хладното, че даже и дъждовно време. Лятото тук беше адски топло. Ние голяма част от него прекарахме при моите родители в Страшимирово, но малкото време, което бяхме тук, трудно се издържаха тези жеги. Но няма да ви занимавам сега с времето. Тръгнали сме към Старият град. Днес е 12 октомври. От 10, 11 и 12 октомври в Стария град се провежда Гурмето под тепето. Така се казва събитието, в което местни производители ще покажат своята продукция. Най-вероятно ще може да се дегустира, да си купим ако нещо ни хареса. Мисля, че ще има и храна на място, може би като бургери, сандвичи или нещо такова, което можете да хапнете на самото събитие. Ще има и напитки. Ние малко се включваме в последния ден. Миналите 2 дни не успяхме да стигнем до Старият град и сме изпуснали по-интересната част, защото в описанието на събитието във Фейсбук пишеше, че ще има музика на живо, че ще има някаква програма, но тя е била петък и събота, в неделя само хапване, което мен ме устройва. И сега отиваме натам и вие, разбира се, идвате с мен. Ние сме изтървали интересната част. Тя е била наистина в петък и събота, но няма нищо. Разходихме се, пихме по една лимонадка, пообиколихме Стария град. Беше приятно, разнообразихме си неделята. Познайте какво ще правим сега. Посъбрали са ми се малко пратки и ми се иска да ви ги покажа. Аз не съм от хората, които пазаруват безразборно. Купувам си дрехи, които мога да съчетая с останалите неща в гардеробът ми. Черпя вдъхновение от няколко френски ютубърки, които следвам, и също така от няколко турски инфлуенсърки. Ако ви е интересно кои са, пишете ми в коментарите, ще ви кажа. И без да ви губя времето, директно започвам с първият продукт, който искам да ви покажа, и това е новият гланц балсам от Николета Лозанова. Аз харесвам NL Beauty, особено спиралата, много ми е любима. Интересът към тези гланцове е голям, предлагат се в 3 цвята, моят е мока и в момента съм с него. Дали ми харесва? Да, няма лепкав слой. Уха е невероятно, но в моите устни изключително бързо се абсорбира. Възможно е и моите устни просто да са по-сухи, да имат нужда от по-дълбока хидратация. Може формулата да е такава. Ако вие ги ползвате, ще се радвам да ми кажете при вас как е. Следващото нещо е един корсет. Аз от много време си търся корсет. Пробвала съм в магазини в Истанбул, разглеждала съм стотици пъти сайта на Рада Пола и сякаш се нещо не ми е достигало да си кажа точно това търся. Но един ден съвсем случайно попаднах на лайв на BSB. Водеше го Александра Богданска и показваше новата им колекция. И аз влязох в сайта, за да разгледам, и намерих моят корсет. Отидох в магазина тук в Пловдив, в Плаза Мол, за да го пробвам, но не беше наличен. Но пък пробвах други корсети, за да мога да преценя кой размер да си поръчам, и си поръчах ето тази божествена красота. Моят е в размер XS, има и през рамки, които може да махнете, ако желаете. Цветът е разкошен, изработката е много добра. Точно това търсех. Смятам, че ще стои много красиво и с ток и дънки, или ток и пола, с луфари също. Страхотен. Ако и вие си търсите нещо подобно и този корсет ви е харесал, ще ви оставя линк отдолу в описанието. Надявам се все още да е наличен. Продължаваме с една пратка от Манго. Поръчала съм си 3 неща. Първото нещо са ето тези кожени ръкавици.
Знам, че сега са по-модерни дългите кожени ръкавици, но аз нямам и къси, така че започвам с къси. Ето така, много са мекички, много удобни, мисля, че и доста ще топлят през зимата. Тук има един пуловер. Ето го пуловера, изчистен, нищо особено, много е мекичък и лесно ще го комбинирам и с аксесуари. Между другото, заедно с ръкавиците си харесах и един каскет, но мисля, че ми се иска да го пробвам, за да видя дали ще ми стои добре, но много добре се съчетаваше с ръкавиците. Изглеждаше на снимката като от велур и имаше една кожена лента точно над козирката. Но не посмях да го поръчам, честно казано. Ще изчакам да го заредят тук в Манго в Пловдив, за да го пробвам. И последното нещо са едни обувки на ток. Ето ги. Много са красиви. Миналата година или по-миналата беше, не си спомням вече, съм виждала такива в Зара, но така и не ги купих и съжалявах, защото много бързо се изчерпаха. Тези смятам, че даже са по-добра изработка от тази на Зара. Моите са номер 36. Харесват ми. Много ми харесват. И като съм тръгнала да ви показвам пратки, хайде да видите още една. Тази е от Лютата ферма. Тя се намира в село Страшимирово, там където съм живяла и израснала аз. Там живеят моите родители и познаваме семейството, което стои зад бранда. Гарантирам ви, че те влагат изключително много усилия, любов, внимание и старание в техните продукти и наистина са много хубави. Поръчала съм си 2 бурканчета чеснова паста. Аз я използвам за паста, слагам я в ориз, в задушени зеленчуци, дори и така да си я намажете на препечена филийка, пак е много вкусно. Взели сме да пробваме и от домашната им пушена разядка. Аз искам да опитам да мариновам месо с нея, мисля, че ще се получи много добре. И имат един нов продукт. Пикантна лютаница. Съвсем нов продукт им е, от няколко седмици е на пазара и нямам търпение да го опитаме. От останалите продукти на Hot Farm много харесваме тяхното сладко с боровинки и това с манго. Много са вкусни, леко лютички и перфектно си пасват с палачинките в неделя сутрин. Част от вас, които сте по-активни в социалните мрежи, в частност в TikTok, най-вероятно сте попадали на видеа на Агенция за недвижими имоти Явлена Пловдив и сте виждали мен. Аз съм част от екипа им, не съм брокер, само снимам видеята и в момента се намираме в село Марково, тук до Пловдив, за тези, които не сте от Пловдив и не знаете. И сме тук, за да направим едно видео за новострояща се сграда, в която част от апартаментите са свободни и се продават от Явлена. Искам само да ви покажа как съм бута. Високи токчета на строеж с каска. От ето тази стълбичка се качих и от това вътрешно стълбище слязох. Кога друг път ще ми се отдаде възможност да обходя цял строеж, че да се кача и до последният етаж. В кръга на шегата, разбира се. Готови сме и се връщаме обратно към Пловдив. Всяка работа си има своите специфики и аз много харесвам моята и смятам, че никак не е лесна, въпреки че всеобщото схващане какво е. Хората, които се занимават с дигитален маркетинг или създават съдържание, по цял ден само се снимат.
То до някъде е така, но далеч с снимките не свършва работата. Сега тези видеа трябва да се обработят, да се напишат текстове, те се озвучават допълнително, защото особено при недвижимите имоти информацията е много и се стараем да сме максимално изчерпателни, за да сме полезни на евентуалният бъдещ клиент. Аз лекичко ви загатвам работния процес и ви показвам разни интересни моменти, но ако ви се гледа повече такова съдържание, с удоволствие ще ви показвам повече. Пишете ми в коментарите. Имаме покупка. Даже са две неща. През последните няколко години Massimo Dutti ми е много любим магазин. Качеството на дрехите е значително по-добро от това на тези в H&M, Zara, Bershka, Stradivarius. Съответно и цената е по-висока. И затова, когато си купувам нещо от Massimo, гледам да е добре обмислена покупка, да не е импулсивна. И сега стана точно така. Червената жилетка, която видяхте, я пробвам вече за трети път. Аз я видях от Андрея Али. Тя е румънка, която живее в Париж, гримьор и инфлуенсър е и много често показва дрехи в нейният профил. Когато я видях облечена върху нея, много ми хареса и отидох и аз също я пробвах и се харесах. Честно да си призная, единственото нещо, което ме спираше, беше цветът, защото аз нямам такива смели цветове в гардероба си. При мен преобладават по-неутралните бяло, черно, сиво, бежаво, тъмно синьо, светло синьо, но червено не си спомням някога да съм си купувала нещо. Но наистина много ми хареса и смятам, че е добър акцент в моя гардероб. Купих си и един панталон, който е в така актуалната сега кройка балон. Него също го пробвам за втори път вече. Притесняваше ме, че е една идея по-широк. Панталона със сигурност трябва да се носи с ток, защото така най-добре му се открива красотата, когато е на висок ток. Ето тук ще ви оставя снимка, за да го видите, снимка или видео. Определено си заслужава. Линкове към продуктите ще има отдолу в описанието. Дънките, които пробвах, също не бяха никак лоши. Даже материята беше много хубава, кройката също беше хубава. Цената им беше 150 лева. Massimo Dutti ще има черен петък, последния петък на ноември месец и смятам да си ги сложа в кошницата за тогава, защото дънките към този момент не са ми нещо наложително. Ето го цветът на жилетката, така на естествена светлина. Вие видяхте как изглежда облечена. Цената й беше 129 лева, като моята е в размер XS. И ето го и панталона на живо. Ето така изглежда. Доста е широк. Даже на мен ми е малко дълъг, но с ток мисля, че дължината ще е добре. Определено си заслужават и двете неща. Аз вече предпочитам да дам малко повече пари за дрехи, които ще мога да нося с течение на времето, а не за такива, които след второто изпиране и ще се разпаднат. Цената на панталона е 179 лева, моят е в размер 34. Мисля тук да приключа това видео. Надявам се да ви е било приятно да прекарате време с мен. Ако е било така, харесайте видеото, абонирайте се за канала и ми напишете нещо в коментарите. Винаги ми е много приятна и полезна вашата обратна връзка. Чао и до скоро!